Сега сменяме темата, оставаме на пътя, само че с винетките, около чиято цена има огромна дискусия. Тя продължава с въпроса, ще бъдат ли обявени за незаконни, защото се атакува по-високата им цена от известно време. Стана ясно, че в следващите 13 вече дни ще има окончателно решение. Лазаров, председателя на Агенция Пътна инфраструктура е при нас, както Николай Димитров от Центъра за законодателни оценки и законодателни инициативи, хората, които атакуваха в съда по-високата цена на винетките. Добро утро и добре дошли. Добро утро, добре завърх. Първо да уточним, всъщност, хайде най-практичният въпрос, макар и в репортаж да го разработвахме в новините, пак да кажем на хората, които са си купили винетни стикери и са ги залепили на стъклото на своите автомобили, вече ги използват, при хипотеза, че бъде съборено решението за по-високите цени на винетния стикер, какво ще стане? Ще трябва ли да го отлепя? Ще ми връща ли някои пари? Ще важи ли до по-дълго? Има ли решение, господин Лазаров, за тази хипотеза? Благодаря, господин Николаев. За нас такава хипотеза въобще не седи на дневен ред. По простата причина, че ние сме си спазили изобщо цялата процедура, която е била необходима и разписана в нормативните. За вас не съществува, но за мен съществува, защото аз се платих тази винетка и искам да знам какво ще стане. Съгласен съм, но такава хипотеза не съществува по проста причина, че правилата са спазени. No. Ние сме направили всичко както е по закон и сме спазили процедурите, за да може да бъде обявена новата цена на винетка. Разбирам ви, че спазвате вашите си правила. Въпросът ми беше... Не, нашите си правила, законите в тази държава. Тези закони са да се четат и да се спазват. Разбирам ви. Въпросът ми беше друг. Ако съда, нещо, което е извън вас... Това са хипотези, господин Николаев. Разбирате, че хипотеза не седи. Същото мога да си говорим в момента, ако луната падне на земята. Няма такава хипотеза в момента. Да, няма хипотеза, когато аз пак казвам, на съда, дали да единственият компетентен орган, който може да се произнесе дали това е така или не, е единствено съда. Точно така. Всички в момента дискусии, които се водят по тази тема, са несъществени в момента. Единственият, който може да реши, е съда. Абсолютно. А пък този, който може да пита какво става при в момента хипотезите, ние водим... всеки български точно граждан. Така. И понеже за нас тази хипотеза не седи... За мен седи. Аз ви питам... За нас не седи, за това ние не можем да отговорим на този въпрос. Питайте някой, за който седи тази хипотеза. За нас тази хипотеза не седи и аз съм си твърдо убеден, че ние това дело няма как да го загубим. Ако обаче, само извинявайте, понеже за мен съществува, защото аз съм си платил и залепил винетката и не мога да повярвам, че вие отговаряте по такъв начин. И по какъв начин да отговоря? Ами, нямате ли вариант, добре, ако хипотеза... Вие ако сте спазили закона, вие разсъждавате ли върху някакви несъществуващи и нереални хипотези, ако всичко е спазено в някакво ваше действие в момента? Излиза, че разсъждавам повече. Вие разсъждав... Да, разсъждавам повече. Окей, аз пак казвам. Да. Добре, съгласен съм, това ви прави чест. Прави ми, да. Абсолютно, признавам ви го, няма никакъв проблем за това. И за това. Обаче аз пак ви казвам, да такава хипотеза при нас не седи. Тъй като ние сме спазили... Винаги има хипотеза, на... съда да се произнесе по два начина. Окей, аз пак ви казвам, такава хипотеза при нас седи и не сме разсъждавали по тази тема. Вие какъв отговор очаквате в момента аз да ви кажа? Такава хипотеза не седи. И ще ви... Ако не, искате очаквам, да се аргументирам, защо, ще ви кажа защо. Въпреки, че не съм юрист, аз пак ще ви обясня защо такава хипотеза пред нас не седи. Издумен съм как предсказвате бъдещето и... Не предсказвам бъдещето, аз съм сигурен в действието. И се дразните на най-логичния въпрос, който си задава всеки човек. А най-логичният въпрос е, че винаги при съдебен спор има две хипотези. Естествено. Да се произнесе в името в полза на едните или в полза на другите. Точно. И хипотезата е, моята хипотеза е, че съществуват два варианта. И затова има спор в две страни. Остава винетките, вариант Б. Господин Николаев, точно за това. Вие много правилно казахте. Това е спор между две страни. Компетентният орган в случая, който може да се произнесе, това е... Добре. Пътната агенция не е мислила какво да направи, ако хипотезата... обявяване на винетките за незаконни се случи, защото това според вас е равносилно нападане на луната върху земята. Така, винетките са законни и това го казваме ние. Има отсрещна страна, която казва, че имат някакви възражения. Добре, аз запитах като потребител. Сега вие се спорите за какво вие, какво атакувате? Цената или атакувате начина, по който е наложено решението? Нашата организация атакува начинът, по който е наложено това решение и считаме, че обратно на това, което каза инженер Лазаров, че в крайна сметка не е спазена процедурата и не е спазен закона за пътищата в частта му, в която се изисква съгласуване между Министерство на финансите и Министерство на регионалното развитие за приемането на тази тарифа. Няма съгласувателно писмо. Няма по никакъв начин общо предложение между Министерство на финансите. Общо предложение. Тоест, това е процедура, така ли? Това е процедура,
По закона за пътищата, за изменение на тарифата. Член 10, алинея 6 от закона за пътищата предписва, че когато има изменение в тарифа за винетните стикери, то трябва да изхожда от Министерство на финансите и Министерство на регионалното развитие и благоустройство заедно. И Министерския съвет тогава да го приеме. Отделно, няма... Това е екзактно, както вие казвате. Може ли да цитираме точно член 10, алинея 6? Отвоете. Размерът на таксите, тъй като вчера излезе... Сега далеч съм в момента да обсъждам, но явно се налага една практика, като открити уроци в училище да се провеждат някои дискусии по дела, където казвам пак, че единствената и крайна инстанция е българския съд. В момента водиме дискусия, аз пак казвам, аз не съм юрист и мога да си позволя да си тълкувам, защото за мен, когато логичната последователност на определени процедури е спазена, тогава мисля, че нещата са окей. Затова и на моите служители казвам, че най-важното нещо е математиката. Но, първо, това, което говориме. Член 10, алинея 6. Размерът на таксите по алинея 1, 4 и 5, това са таксите за, се определя от Министерския съвет с тариф. Така, в условията... А условията и редът на тяхното събиране с наредба на Министерския съвет по предложение на министъра на финансите и министъра на регионалното развитие и благоустройство. За нас трябва... Да. Тази тарифа да бъде предложена от двете институции. Не тарифата. Тарифата. И двете неща трябва да бъдат предложени. Господине, аз не съм юрист, пак така казвам, е. Чета факт. Закона и закона, доколкото знам, в Конституцията ясно е разписано кое е върховенството. Нали, да, на закона. Нямаме спор тук. Нямаме спор. Добре, благодаря. Сега само да кажа пак. Размерът на таксите се определя от Министерския съвет. Така е, факт. Е, каква трябва тарифа да предлага тогава министъра на регионалното развитие и министъра на финансите? Каква тарифа да предложат? Естествено, че трябва да предложат проектна тарифа, която Министерския съвет да предложат. Айде пак да четеме закона. Добре, пак да прочетохме на закона. Айде пак, размерът се определя от Министерски съвет с тариф. Така е. В интерес на истината и Върховната административна прокуратура беше цитирана да казва със своите аргументи, че действително и двамата министри трябва да придвижат решението. Съгласих се, аз за това не мога да разбера. Аз се объркам, господин Николай. Вие може ли да ми разтълкувате на мене кое е по-важно? Сега закона, който четеме с господина и с или вас? Начин на предлагане. Или начина на предлагане и тълкуване от него или от прокуратурата? Ако съдебните органи преценят, че има в тази процедура някакво нарушение, можете ли бързо да реагирате? Можем. И пак да влизаме... го предложите от името на двамата. Ама ще влизаме. Живота трябва да има хипотеза. Господин Николаев, управляват, успорвай, трябва да имат хипотеза, какво ще само случи. Да ви кажа. Успорвай ви. След малко ще ме питате за падналите камъни, знам. Тогава ще ви казвам за решение. Падналите камъни? На Арбанаси, които са паднали, които са изрутил пътя, които ги давахте в репортаж преди минути. Но, предполагам, нали, пак предполагаме хипотези, но в момента говориме за закон. И не виждам какво. Аз поне не го тълкувам. И не виждам как тълкувам в закона, като ясно е разписано, ние почваме да си казваме кой какво внася, откъде е внася. Тук много ясно пише. Размерът се определя от Министерски съвет с тарифа. Това и никъде не пише. И той е определен от Министерски съвет с тарифа. Въпросът е в предхождащите действия преди това. Кои са предхождащите действия преди това? Съгласуването. На кое? На тарифата. Е? Тарифата е на Министерски съвет. Тарифата трябва да бъде внесена от Министерство на финансите и Министерство на регионалното развитие. Пише в закона, господине. Това е задължително указание. Да станем досадни за зрителите, пак да четем. Извинете, но това е тълкователната практика на Върховния административен съд. Ама каква тълкователна практика? Нали четем закона в момента? Да, така е. Но те за това ли тълкуваме така законите? Както ни одисва ли? Не го тълкуваме както ни одисва. Нали четем закона в момента? Точно ако така. Искате да говорим по отношение на съгласуване. Господин Николаев, имаме едно питане към вас. Вижте, твърдите, че има... Не, само едно питане. В момента обсъждаме ли варианти? В момента обсъждаме ли варианти? За какво дали обсъждаме? За винетки, за това какво ще се случи. Аз не намерих отговор на най-важния за мен въпрос. Ще ви отговоря и на най-накрая на него. Сигурен съм и най-накрая ще ви отговоря и на него. Но в момента правим ли обсъждане? Тази дискусия обсъждане може ли да приемем? Че обсъждаме някакъв въпрос? Не, направено обществено обсъждане. Не, питам, ние в момента обсъждаме ли? В момента вие не отговаряте на въпроса, какво не, става? Питаме, не, вие питате, ама вие... Според мен не обсъждаме. А какво правим? В момента... Дискутирам. Спорим. Значи обсъждаме. Ако сме и в обществена телевизия, може да го приеме, че това обществено обсъждане? Не може, защото за да е на лице публично обсъждане, трябва да се спазни разпоредбите на закона. Сега ни в този смисъл, може ли да вземем решение с вас тримата? Не може, ние обсъждаме. Нали? Не може да вземем, ние решение не вземем. Питам, обсъждаме ли?
Не, обсъждане не значи да вземе решение. Вижте, успокойте се. Аз ви казвам по принцип, че нещата ескалират, защото аз изнася се една тема, която е предмет на съда, където наистина юристи трябва да седнат и да обсъдат задълбочено, спокойно. Ние изнасяме в медиите, хвърлят се в пространството някакви твърдения, насажда се в хората, ето сега край паднаха винетките. Ми няма такова нещо. Никой не е казал, че са паднали винетките. Еми ето, кажете го вие, да не го казвам аз. Към настоящия момент, паднали винетките, висящо. И според нашето мнение, че те няма как и да паднат. Понеже е спор. Да, ама вие в момента насаждате в обществото. Не, нищо не насаждам. Вие не говорите на елементарни... Ама аз мога кои са елементарните въпроси? Елементарният въпрос, повтарям го, е какво се случва, господин Лазаров, ако Върховният съд се произнесе в срока, който изтича след 13 дни, че решението за промяната на цените на винетките е незаконно или взето незаконосъобразно. Какво се случва с стикера на стъклото на автомобилите? Ако това нещо се случи, въпреки че за мен, пак казвам, такава хипотеза не съществува, веднага ще обжалваме на 5-членен състав. Ето, отговорим. Така, това е първият въпрос. След това стъпката. Нека да реши 3-членния, нека да реши 5-членния и тогава ще говорим. Имате ли отговор на въпроса, имало ли е такава хипотеза, имало ли е такава ситуация, не. При която не. Ето, да трябва да се връщат пари или да се удължи не. Срока отговарям. На валидност? Отговарям. Няма как да... Ние ще влеземе, аз пък казвам. Реално голяма... не знаете какво... Не, знам, аз пък казвам, не съм юрист и затова помоля господин Николаев това въпрос да не го отнася към мене. Не мога да му отговоря на този въпрос. Вие не все мога. Пак ръководите агенцията... Аз ви казвам какво ще се случи. Не мога, това вие, са хипотези и юридически. Че сте спазили правилата точно. За... Абсолютно. И за нас винетките са абсолютно законосъобразни. Те са направени по реда и може да говорим по всяко едно от твърденията, което е изнесено от становището на Върховна административна прокуратура. Атакуване е всъщност процедурата, а не цената. Абсолютно. Точно. Нали така? Абсолютно. Вие всъщност нямате проблем с цената като такава. Да. Защото нямате основания да спорите за цената. Начинът по който се образува цената не е предмет на съдебно производство и няма как да бъде, тъй като то е така... по целесъобразност. Спор за процедурата. Да. И то ужесточен. Аз ви благодаря. Аз пак казвам, процедурата е спазена. Буквално. И може, пак ви казвам, точка по точка, да, ако имате аргументи, кажете ги. Защото в момента хвърляте ни твърдения в пространство. Аргументите са ми следните, с едно изречение. Но да, с едно изречение ще съм бърз. В хода на производството самото вещо лице, което се наложи да направи експертиза на сайта на МРРБ, дае заключение, че не може да бъде установено наличието на валидно извършено публично обсъждане, което е съществено и грубо процесуално нарушение на закона за нормативните актове. Трябва да има обсъждане на всяка сцена. Естествено, че трябва да има обсъждане на всеки един нормативен акт и проект на нормативен акт. Ама ако няма аргументиран въпрос по отношение на обсъждането, ние как да отговорим на въпрос? За обсъждане? Ми да, говорим, нали трябва да обсъждаме нещо, което... Ние обсъждаме вие в момента вещото лице, което даде неговата техническа експертиза, абсолютно еднозначно казва, че на тази дата, за която коментираме, е качен. Ето, вие носите даже... Да. Не може да се установи еднозначно дали са били налични мотивите. Добре, прочетете по-нататък. Ето го. Прочетете по-нататък. И само, ето сега също да ви прочита. Господин Николаев, за да бъдем все пак коректни. Ето, файла съдържащ мотивите е с дата на последна модификация 26.10.2015. Така. Но публикацията към момента е с по-късна дата, тъй като страницата не съхранява историята на промените и не може да се установи дали публикацията в този си вид е била публикувана. Да. Тоест, той твърди, че е била... Може... Не, само да ви обясня. Да. Той твърди, че е била публикувана. Въпрос е дали в този си вид. Аз така го толкова. Добре. Да, така. Дали? Значи е била публикувана. Съгласен съм. Сметка не съм съгласен, че е била публикувана. Ама и аз ето, смятам, че в този си вид не е била публикувана. Ма той твърди, че е била. Иначе е била публикувана. Той не твърди, че е била напротив, публикувана. Напротив, твърди, че е била публикувана. Въпрос е за вида. Изпуснах за какво спорите. Спорите ожесточени. Спора е за процедура. Аз ви благодаря. Абсолютно за процедура. Да внесем винетките са законосъобразни. Те са направени като са спазени всички букви на начата. Не мога да се съгласи с това. Абсолютно. Сигурно сте се постарали да спазите закона. Това компетентни органи са да. И затова не виждам какво трябва да правим в медиите. Знаете ли какво? Да отговарям на спокойно въпроси, които възникват... Аз знаете, че съм емоционален. Вие ми го казвате всеки път, когато съм във вашето студио. Между другото, април месец 2015 година, много преди да се това, в това студио ви го казах. Винетките, цената на винетките е ниска. Което пак мога да го... Ето, вие го потвърждавате. Имахме ли обществено обсъждане?
Не, не сте имали обществено. Не, имахме, защото после на страницата по моите роднини, по линия на майка ми, мога да ви кажа колко коментара има. Така че са го обсъждали хората. Но аз пак искам да ви кажа. Това не е обществено обсъждане по смисъла на закона. Какво не? По смисъла на закона, пак ви казвам, може да има обществено обсъждане, ако има коментари към нас, а ние нямаме. Благодаря ви. Господин Лазар Лазаров се съгласи да влезе в сблъсък открит директно с вас, хората, които обжалвате процедурата. Стресирате хората излишно. Благодаря ви. Продължаваме напред с едно